Здравейте, хора! Правя ново клипче. Видно е, че имаме нова техника тук. Това е китайски мотопед. Сега точно, как да ви кажа марката, тук пише на двигателя и отпред Сънсто. Но по документи и тук отзад на ауспуха пише Linklan Mini 50. Това е неизвестна за мен марка, но както знаем, в Китай и азиатските страни по принцип има доста моторчета, които ги правят по лиценз на известни японски марки и произвеждат всичко. Значи този двигател, който е, това е копия на Honda Cup от 60-те години, мисля, че като този двигател на Honda Cup е обявен за най-здравия двигател при моторите или мотопедите. Там не съм много сигурен. Даже по Discovery имаше документален филм, че това е най-сполучливата концепция за малките кубатури, която се използва и до ден днешен. Дори Honda също използват този двигател в момента. Естествено с инжекцион. Тук имаме класически карбуратор, което е по-добре за обслужване в нашите условия. Моторчето не знам точно колко конски сили е. Не съм гледал дори талона след регистрацията, но предполагам, че е от порядъка на около 5 конски сили, може би. Няма скорости. Това е педалетка и тръгва като скутера, само с подаване на газ. Но нямаме пък класически вариатор, имаме верига. Тук отзад. Вече трансмисията точно на какъв принцип работи не съм запознат. Тук има една особеност обаче. Ето тук този чоп. На това положение, на тази позиция, върви стандартно, нали? Палиш, тръгваш. Ако се случи авария, този чоп се измества напред и тръгва да върти, ето с педалите. Но това е при авариен режим. Иначе тук се заключва и всичко е наред. За моторчето какво да кажа? Значи 4-тактов двигател, естествено. В момента е на разработка. Изминал съм само 150 км. Като маслото се сменя по препоръка на производителя след 300 км. И после, ако правилно съм прочел с моя слаб английски, като направи още 1000 км. Маслото, което се препоръчва, е тип 1030 или 1040. Аз ще го карам с 1040, тъй като в България лятото е горещо и маслото е хубаво да е по-плътно. Оттам нататък, след разработката, понеже назад във видеята, ако сте гледали, аз имах Лифан 100 кубика, чийто двигател е на същия принцип, и в неговото ръководство, а пък и бях питал там продавача на времето, се спомням, ми каза, че маслото се сменя на 2500 км. Аз мисля да го сменям на 2000. Като возене, това моторче е предназначено за по-леки хора. Значи максимум може би до около 100 кг. Аз съм доста по-тежък, към 130. И трябва да ви кажа, че когато минава през неравности, това се усеща. В смисъл амортисьорите, нали, отпред коловете, особено задните амортисьори не са изчислени да поемат такава тежест. Получава се едно по-голямо люлеене и клатене, което е разбираемо, но в крайна сметка пък то не се движи бързо, нали, с около 30 км в час до 40, но свиква се на това. Въпросът е да не се кара силно през дупките, да не се разбива с времето. Сложих му багажен куфар, събирам си вътре каска,
нещо за хапване, за пиване по път. Подлежи на регистрация, както виждате, естествено. Гражданска отговорност, технически преглед, талон и всичко. В момента го карам със скорост около 30 км, като това ще е до първите, може би 500 км, после ще го карам с 40-45. Мисля, че няма да има проблеми. Като разход на гориво, производителя му дава литър и половина на 100 км. Аз за малкото километри, които съм изминал, не мога да го засека, разбира се. Заредих му пълен резервоар и в момента е някъде под половината. Те го дават 3 литра да събира, аз мисля, че събира 3,5. Това ще го разбера малко по-късно с времето. Иначе то екстри няма, то какви екстри да има. Има LED фар, което е интересно. В смисъл, визуално изглежда добре. Ето. Включително и мигачите са му LED. Клаксон. Всичко има. Всъщност няма заключване на кормилото, ама той какво го заключваш? Ако някой реши да го краде, направо го качва в багажника, то теглото му е може би около 70 кг. Аз преди имах Aprilia Scarabeo. Тя по каталог беше 75-6 кг и така на тежест, като го повдигам с ръка, горе-долу мисля, че е там някъде. Даже може да е една идея по-леко, ама нали сега това някак се прецени. Гумите са малки 12 сола, което нали, предполага, че би трябвало да вози по-твърдо, но пак ви казах, не вози твърдо, вози направо комфортно за размерите си. Гумите са му с по-мек каучук и така по-балонни стоят, не са безкамерни и возията е мека приятна. По-стария модел Лифан имаха подобен мотопед като визия и дизайн, но той е с 17 сола капли и е с класически скорости. По-удобен, предполагам, за карането, пък там дизайна му е по-устарял с такива ретро форми, например километража, такъв квадратен, отпред амортисьорите не са класическите колови, както са тия с маслом и такива. Имам чувството, че са само с пружини. Аз преди като купувах Лифана, гледах такъв мотопед и въобще не ми хареса като дизайн. Въобще. Друго не мога да кажа за момента. Карам го по-малко, разработвам. Не му давам много газ. Гледам да го щадя. И като мина първите 1000 км, ще направя ново видео, за да ви кажа какви са ми допълнителните впечатления. Относно Ямахата, пуснал съм я да се продава в интерес на истината. Не поради друга причина, а защото този сезон установих, че вече нямам такова желание да карам на много дълги разстояния. Направих няколко прехода от порядъка на 180-200 км, които не са нали някакви много големи преходи, но все пак 125 кубиков мотор е, но усещам вече, че не е моето, както се казва. Предпочитаме и такива разходки сред природата, значи местото, което се намирам тук в момента е на около 13-14 км от града, в който живея. И едно такова моторче ми е напълно достатъчно за разходки сутрин по хладното. Вече за дълъг път, като искам, качвам се в колата, климатик и така. За този сезон, а може би и за напред, ще продължи така. Все пак
човек трябва да усеща какво му харесва, а не какво мислят хората. Ами това е за сега, по-нататък ще направя друго видео.